Това е втори урок от поредицата ни за PHP. В този урок ще видим как да изкараме информацията от нашата база данни. С целта, нека първо да си направим една табличка, която ще я кръстим News. Брой колони, да кажем 4 сега. Ще видим какви ще бъдат. Първата колона ще кръстим IT, втората Name, или по-точно Title, Desk и Time, дата. Не. Добре, и дата става. Първото си е int и тук му задаваме. Примерно, това винаги се прави на IT-то. На title voucher колко ще е недостатъчно, 45 да кажем. Деска ще го оставим текст, а датата time да е time. Ето тук. И ще си зададем от F8 както винаги. И готово. Нашата е готова. Да си вмъкнем малко информация. ID не е нужда да го попълваме. Като за текст пишем си сега title. Тук или title 1, desk 1, а за дата ще използваме now. Изпълни. Готово. Вече си въведохме. Сега следва да си изкараме вече сме се свързвали към нашата база данни и следва да си изкараме информацията. Ще започнем с news равно array if show query select all from. Някой помни ли как си го кръстихме? News. If show numbers well така пишем си вътре row, с което ще си изкараме show fetch object и тук пишем не като row. Така, сега следва да си направим това, което ще ни изкарва информацията. Първо, if news, тук греших в началото да пише news, поне се придържам към това echo empty. Това съобщение ще ни го изкара, ако няма въведено нищо. Ето, ако ние не си бяхме въвели, или ако сме въвели невалидна стойност за невалиден датабейс. Така, for each news as row и echo row title и да видим в момента какво ще ни изкара. Имаме грешка. Ето, тук е нашата грешка. Готово, title 1. В момента сме си изкарали тайтъла, както сме задали тук. Но сега може да си изкараме и останалите. Наложи се за малко да прекъсна клипчето, но няма проблем.
Какво ни беше последното? Тайм ли го бяхме? Де, дата. И row дата. Хайде. Това е нашата дата. Така, вече вие може да си направите как да ви изглежда по-хубаво, да си го подредите и всичко останало. Както виждате, по конфига този път не пипахме нищо, изцяло както си беше преди. Следващия урок ще разгледаме как да добавим информация в нашата база данни и до следващия път.